И казвайте, днес ще играем виртуал тенис, много подейца, No World Tournament. Така. Само да напиша сега имената. Като цяло играта е наистина доста добра. Аз лично съм останал с доста добри впечатления от нея. Тук малко кофти, че така трябва да се пише името, но нищо. Все пак. Горе-долу е добре. Сега знаме наш герой, който ще го развиваме. Наистина много интересна играта на Windows. Е, така ще сме 90-та година. На Windows Games е... Българи сме... Това май беше моят човек. Само видиме. Да. Само малко ще го поизмена. Виждате ли каква магия стана? Така. Сега мисля, че... Да. Значи в Азия май трябва да играем. Да. Наистина много добра игра, както казвам пак. Това няма и нужда да се чете. Така, аз съм играл съвсем малко. Горе-долу знам какво трябва да се прави. Сега отивате, примерно сега отиваме на 2 дена. Или 2, какво е там. Даваме на първи левел и почваме първото изпитание, първия челенджис. Сега ви трябва да направите определен брой точки, в нашия случай 1500, като целим тези точки. Сега сме на 1000 и на 900 и нещо бяхме. В левия ъгъл ви пише колко точки имате и колко ви трябва да имате. В десния ъгъл ви тече времето, тъй като всичко се играе за време. Тоест в момента се играе за време, по-нататък и ще играем матчове. Колкото повече точки имате, толкова по-добре за вас, тъй като това ви, ето виждате, тъй като това ви дава пари. Ето виждате 655 коинс ни даде. И сега би трябвало да качим левел, ако не се лъжа. Не. В един известен момент с тези пари вече ще можете да си купувате почивки. Сега отиваме на първата ни почивка. Ето виждате. Това само ни покачва левела. Виждате condition, където пише. Ето го и първият матч. Това е също някакъв човек. Измислен също 92 година. Ние сме 90-та. И така почваме матча. Ние се видаме 181 км. Ние се видахме и тук много добра атака на мрежата. Прощайте. Тук да... Сега аут. Съдията каза 15-15, отново се видаме 185 км. Този път добре разиграваме противника.
от едната част на кота в другата и тук много добро решение взехме. 30 на 15, 182 км, много бърз сервис, като за нас. Оу, каква забивка тук. 40-15 и матчпойнт. Малки са мачовете тук. Това е нещо тренировка тук. Могешка. 30-40. Отново се виждаме 170 км този път. В левия тъгъл, после в десният спращихме опонента ни и победихме първата ни победа. Виждате, наистина горе-долу добра графика има самата игра. И виждате, ето 1000. Преди ни даде това, качихме се до 6 левел. И сега отиваме на почивка, който ни почти сме на 7. Свободен ден. Така, добрата на мув. И отиваме отново на почивка. Както виждате, почивката ви увеличава до край кондишъна. Така, сега можете да изберете нише. Все пак искам да покажа и малко от самата игра. Тук трябва ще дам този лево, както и да е. Така. Опа, чекайте, че сбърках копчетата. Наистина доста интересен. Тук това е все пак тренировка. Първите епизоди може да ви е скучно, но по-нататък става интересно. Стига, ако се справяме добре, ще стане много интересно. Ура! Двойна комбинация. И си изпълнихме 1500-те. Сега играем само за допълнителни пари. Сега нека видим. Тук добре. И да, success. Както виждате, нека видим. Дигнахме няколко скила. Good пише. И спечелихме 525 предички. Coins, т.е. Виждате, обрахме хазната. И продължаваме нататък с още един матч. Т.е. това вече е първият ни турнир. По-скоро полуфинал директно играем срещу японец. Така. И начало на матча с 161 км. Бихме този сервис и 15-0. 181, много добър сервис. 30-0. Добре, почваме този матч. Тук забивка и 40-0. Много добре почваме матча. 190 е максималната скорост на началният ни удар, т.е. на сервиса ни, която можем да развием. Тук просто нямаше как да вземе Юя Киби тази топка и сет за нас. 148 км в час би японецът. 15-0 за нас в втория сет. 149. Виждате, доста добра графиката. После нататък ще можем да си направим и по-хубави екипи. 30-0. Отново японецът се вида. Тук аз греших. 154 км сервис не можах да го оцела.
И така 15-30, сега добре, връщаме топката, дали ще видим забивка? Не, но все пак резултатът е 40-15 и матчпойнт в наша полза. Добър сервис на японецът и това е сет гейм и победа за нас. Ето виждате, двата нашите човекът на компютъра се зависаха и така отиваме на финал. Кондишън ни се намали. Отиваме срещу... не знам къв си. На финал. И така, начало ние се виждаме 190 км в час бе тази топка на чертата бе и 15-0. Много силно начало, 177 км сервис и резултатът вече е 30-0, като цяло тези първи мачове са доста елементарни. Тук виждате 40-0. Аз, който не съм играл. Играл съм веднъж на тази игра 2 пъти. Тази игра, виждате, че една точка само съм допуснал в 3 мача до тук. И то по моя вина. Ето тук много мощно забиване и резултатът е 15-0. Добре, върната топка. Бекхенда ни е много добър. Сега форхенд виждаме. И резултатът е 30-0. Мисля, че и този матч ще успеем да го вземем. Добър бекхенд. После форхенд веднага. И пак бекхенд. И тук вече е 40-0 матчпойнт. Мисля, че е това. Да, точно така матчпойнт в наша полза. Добър сервис. И това е геймсет и победа за нас. Пушайте. Виждате. Много добре. И така. Първият ни трофей. Нека видим, виждате, приходите са 3000, което е горе-долу добре. Виждате, така. Сега можем да почиваме и това ще направим. Заслужена почивка. Кондишън вече е 20, което е много добре. Свободен ден, нека видим дали ще мога да... Да, ще изиграя и този матч, който ще бъде по двойки вече. И с това мисля да завърши епизода, не знам. Ние се двигаме първи, 176, много добре. И тук добър бекхенд и 15-0. По-интересно, поне според мен, е по двойки да играеш. 30-0. Нашият партньор направи тази топчка. Много добър сервис с 190 км забихме. И тук нашият партньор отново свърши работата, като направи 40-0 матчпойнт в наша полза. 165 км сервис и това е геймсет и победа за нас. Ето ги двата победителя. И така 1500 коинс събрахме, 8 левела дигнахме. Виждате рейтинга ни. Това не е много, но все пак като за начало е добре. Дори много добре. Да и съм.
Така, сега отиваме, иде на тук, да починем малко. Долу вече имаме и фенове, фенмейл вече получаваме. Така. Сега мисля, че да, тук трябва да отидем и ще играем турнир отново. Полуфинал. Така, това ще вече може би последният турнир, който ще изиграем за този клип. О, тук доста добро забиване от бекхенд. И 15-0. 164 км сервис изпратихме в нашият противник. Добър форхенд показваме и тук страхотна забивка за 30-0. Ето отново на повторение, наистина страхотно. Очаквайте много видеоклипове. О, тук 30-15. Очаквайте много клипове във 799 на много различни игри. Тук възможно сега за нас. Дали ще е това точката? Да, 40-15. 190 км максимална скорост развихме тук. И този удар, хубав бекхенд. И тук страхотно забиване и гейм за нас. Взехме този гейм. Сега опонентът ни сервира 170 км сервис. О, тук каква грешка наша и 15-0 за нашият противник. Сега тук да видим какво ще направим. Тук на линията заковахме тази топка. Отново без спасената. Тук. Нека видим сега бекхенд. Сега форхенд за забиване и страхотно 15-15. Много и страдана точка. Сега добър сервис с 172 км в час. И тук добро забиване 30-15 в наша полза. Усещам как ще вземем тази победа. Слаб сервис с 110 км в час. 40-15 и това мисля, че вече е матчпойнт. Точно така. Не. Да, точно така. Матчпойнт в наша полза. Нека видим дали ще успеем да го спечелим този матч и да отидем директно на финалът. Тук много добро забиване и вече сме на втори финал или трети, вече не ги броя. И така, отиваме сега на финал. Пак също китаец. Виждате го. Шен. И така, начало. Добро начало за нас. 15-0. Горе-долу добри сервиси пращаме, като си има предвид на какво ниво сме, с 160-170 до 190 км в час. Тук 15-15. Добър сервис с почти 160 км. Тук аут и 15 за нашият опонент. 172 км в час сервиса изпратихме в полето на противника ни и логичното става 30.
О, тук каква грешка. 30-40 сет point за противника ни. Добре, върнахме тази топка. Усещам, че това ще бъде дълго разиграване. Тук добра забивка и 40-40. Добър сервис с 181 км в час. Тук отново забиваме и адвантич печелим. Сега трябва да вземем тази точка, за да спечелим този гейм и да се приближим към победата, но не стана. Топка в аут. 40-40. Тук добре разиграхме и отново адвантич в наша полза. Сега вече трябва по-внимателно да работим. И точно така, гейм за нас. 1-0. Нашият противник сега във вторият гейм ще сервира за победа и е 15-0 за нас. Добър сервис с 156 км в час. Тук тази топка я закопахме на линията. Ооо, тук много добър забиване и 30-0. Публиката буквално избухна. Тук хубаво върнахме тази топка с бекхенд. Сега форхенд. И тук отново много добро забиване и матчпойнт. Е това. Нека видим 40-0. Мисля, че ще вземем тази победа без много големи проблеми. И точно така става. Гейм, сет и матч за нас. И това беше като цяло All-Condition, доста не изпадна нищо. Виждате сега колко пари получихме от този турнир. 43 лева сме. И така, мерси, че гледахте. Харесвайте. Само видим. Така. Харесвайте Facebook страницата, която има в описанието долу. И ще се видим в следващия клип. Чао!